Това е нов клип. Здравейте, връщаме се отново. Аре, избирай страна. Аз съм тук. Окей, аз съм диамантен. Ще кача и двата клипа. Ще гледате как убивам Алекс. Мали. Извиняй, приятел. Извинявам, аз само един чест. Ама какви неща в него? Майко! What the fuck? 99 плюс? Да. И ми се зарежда половин час. Или ме не ми ги даде. И на мене! Колко стрели имаш, бе? 64. Да, бе. И аз имам толкова. Това до някъде е много тъпо. Знаеш що? Ще видиш. Аз взимам... Защото няма други честове, нали? Имаш честове други. Имам един стак поръжали, бата. И аз така. Нахова са да питат. Добре, къде е средата? А ти къде си, бе? На моя остров, а те са много разделени на острова. Много. Виждам те. Омага! Айде без броня си. Излезнах без искам. Що? Май меню. И сега ще падна. Що? Що обех на гъба? Не съм искала, аре давай. Ма сега не се знае дали ще падна. Баси! Сега нямам диамантовите работи. Нямам нищо. Имам си ги работите, бе. Диаманта и ти? Не. Има си работите, ама бронята е няма. Избери друга страна. Аз брах голда. Да, бе! Нали трябва да имаме облекла? Аз имам. Аз нямам. Има право по две къщи. То те са точно така. Не съм паднал. Падна ли? За малко. Даже аз паднах. И виж колко животи имам. Сега ще покажа. Няма теж, момче. Мали точно вътре. What the fuck? The best, Anya, the best. Аз бери си друга страна, дам ти. Какво ми даваш? Аз имам броня на друга страна. Добре. На тази синя. Чакай, видим синята къде е. Лаписовата. Ти руса беше на та? Не! Сега бех на земя. Аз съм на жълта. Емералдовата. На коя ще ходиш? Да, а ти? На та до мене ли? И аз те не видя. Я, бе. И кога падна? Бацка, немата. Вече нямаш право повече да си сменяш. Да, знам. Знаеш какво, аз докато строиш си държа бронята в мен. Това броня, бе. Ти да ме не бутнеш. Имаш броня? Той аз имам. Като си държиш бронята, не ме те буташ. Не, тя ще остава в теб. Като паднеш. Да, знам. Аз мисля, че те защитава. Ми да, бронята да защитава. What the fuck, къде си, бе? Ох, видяхте. Да, бе, ако то съм пак ти добрия. Паднах! Значи не съм то целя. Ма боен се в мене, виж? Ти си я държеш, а не си тъп. Гледай, не дойш на моето. Няма, на моето си сбина. За кога пак на това? Не, аз ще ида на другото. Аз ще на другото мога.
Що умре, бе? Отивам си на другото море, бе. Бацка. То се знае кой е победител, а ти? Защото съм вече тук. То па нема своего такова. Баце, то тука нема честове. То нема смисъл. Къде си, бе? Али, отвориш нещо. Али, да му отворя нещо. Али, отварям го! И аз отворих нещо. Да, пак! Вече не става смея. Тъп, Skywars! Еми, това е много тъпо по средата да няма нищо. 6 минути и 50 на празно снимаме. Сега това трябва да го кача в YouTube. Предизвикам съм от Алекс, как ме убива. Слабак. Да. Друг Skywars. Настирах. Готов кобой. Ти ме приби. Кажи стоп. Стоп. Той устройва ли това? О, то готин. Това е добър. На то кръж. Една PvP арена искаш. Няма шанс. Що бия? Не можеш да ме биеш ти. Ама ако сме с луковете бия, аз съм по-добър от тебе с лукове. Не си. По-добър съм. И аз на компютър съм по-добър. На компютър аз не съм играл. Ама на телефон съм по-добър. С лук. Добре, ма слух съм. С лук. Той с лука е важно, че като стоиш долу на земята, казах долу на земята. Брат, точките. Да бе, верно, са жедика. Ма не само та, братовчедите. Баси, якия Skywars. И то с колитки, Алекс. Чакай ме да следна. То ти нема си при мене, бе. Виж, при мене си. Не си при мене. Тук си. Аз слагай количка. Как лаги? И паднах! Защото се потнах. Друг път. Аз ще го чупих киричката, бе. И аз паднах. Ти падна ли? Не. Да, бе. Да. Wi-Fi загорената. А, не ме бутай. Престай да ядем, да се бием. Али, това много тъчи. Що? Подмам стирам до база. Не верно. Ма па виж колко е гадно. Добре, Не знам, аз имам чувството, че ще падна. да бием само на центъра, чули? Окей. Ема и като сториш? Да, и като строиш. Ама няма друга школа в база. Окей. TNT. Без тим. Как да го запала? Мога да има. Нямам запалка, нямам нищо. Я отивам на втория етаж. Тук има... Това бе. Това беше да се телепортираш, нали бе? Алекс. Не. Ми. Това е да се правиш портал към едно. Тъпо нещо искаш да кажеш. Не е тъпо. Мога ходиш и по другите острови. Тя направя видимо. А ти е бронята? Никва! Да. Виж ме. Гол не пуска съм. Аз съм вената и идвам тук. Сега ще ти покажа, че ти си буклук. И пием много мляко, защото всяка сутрин ям кисело мляко. Омага, това звак, верно ли ще стане, бе? Ще моля са мине. Да. Вот так. И пием много мляко, защото всяка сутрин ям кисело мляко.
Антената търси Wi-Fi за гарената. Студената. Тупата. О, мъга, има ли сме пут? Ето ти е ти запалка. Аз имам огън. От класа. О, мъга, виж къде съм. Къде? Абе, от тука почваме, бе, Алекс. Ма съм тук. Долу. Аз съм отдолу. От моето отдолу. Е, тук долу съм. Да, бе. Аз съм тук, да. Я идвам. Не си тука, лъжец. Ма не съм на моето. И сега съм пребан, нема купчета, им 6. Оп, 6. Пайжина. Въдица, за какво ми е? И аз съм пребан, моля си взема купчето от хака. Не, ти трябва да имаш, бе. Имам 6. Аз имам 38. И аз какво правя? Аз трябва да чакам ти да дойдеш. И ти ще еш всичките острови, ще окрадна всичко. Не, аз нямам колко да бъде. Не сложиш само на колото, бе. Падах от сървъра. Да се разберем. Падна ли, бе? Да! Ма какво става, бе, бате? Преди имаше много яки скайлърс. Тия ги развалих. Гледай как ми лаги! Защото си няма ти. Гледа съм. Антената търси Wi-Fi за гарената. Тупата. Аре, стига, бе! Нямаш право. Имам. Нали, и кога сме по средата? И ти къде и докато строим? Еми да. И докато ходим по това, му? Ема, не строим. Али, как се въглихме късно? Супер. Ама аз си взех бронят. Докато падах си взех бронят. Диаманта, но? Това е диаманта, ме. Диаманта ли беше? Златна я е там. И идвам тук. Сега ще ти покажа, че ти си баклук. И пия много мляко, защото всяка сутрин ям кисело мляко. Сега ще ти кажа, че ти си И пия много мляко, защото всяка сутрин ям кисело мляко. Вече мога да я запреш пътната. Чуля. Ще много Не пъти мога става. да обаче. Точките. Гледай бе, не мога мина, бе. Баце, то скалър се за 15 000 човек. Да. Нали? Не мога да това е толкова, али си засървам. Не е такова нещо. Да си бъцаш ти, а? Майко! Айран, бат. Айран, брат, брат. Отивам на... След малко отивам по средата. Оти, аз съм. На едно от едни острови ще са... Ма ти долу ли си? На едни острови ще съм. Айде! 15% да бъде. 15% батерия. Ще стигне. Не, след малко не спирам. Алекс! Какво това не ме плаши? То не те плаши, ама... Получава да ти ги нареда с тия. Ей тия бабички, значи... Не умрам така. Направя клипи и да ми бърборат. Ти да ги пири. Аз съм гледата и идвам тук. А ти си го поставя. What the fuck, за малко падна? Ние правим някакви големи глупости. Дай си, върви да се бием къде се намерим. Еми добре. Значи ти си някъде при мене. С огън играем.
Ама аз не те виждам. Не знам, аз сигурно обикалих целия Skywars. Аз съм на център. Да, бе! Ух. Абе, имам ли нагръбник, имам. Но чакай, бе, толкова силен. Колко стрели имаш, бе? Колко много? 5? И за какво се скри името, като видях? Не знам какво има. Има ли убави работи там? Не, просто ти кам да мреш. Не, просто ти кам да мръс чапа. О, мерси, тук си строел, гледам. Аз мина по този път. Да не рискувам, бе. И сега къде? Ти си го срутил. Мина си. Къде си? Май. Но ти имаш повече диманти на работа. Ти къде си, бе? Я та видя, бе. Аз ще се показах. Аз имам по-добра война. Какъв ти беше, бе, приятел? Айрон. Видя ли? Паднах. Але, са нема работи. Майка му шеба, майка му шеба, майка му шеба. Парашутка! Баста пак си обаче. Баси слабак. Гледай са, на спринт. Ома гъб, гледай какво завойката, като някакви мерджанки. Бахнак са. И хора, това ще е клипа. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се. Не забравяйте да разбиете бутона за лайк. Чао!